Покана здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз Асен Асенов имам честа и удоволствието да ви поканя на моето пенсиониране, което ще се състои на 8 август 2025 година в село Еленино от 18 часа. За вас и вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Верея, а вашите незабравими моменти ще заснемат екип студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви. Köle olacağım ben size. Çalıştım ben size, köleyim ben size. Kimse yarışamaz bak bizimle. Biz çok havalıyız, çok paralıyız. Düşmanları çatır çatlatırız. Çalıştım ben size, köleyim ben size. Kimse yarışamaz bak bizimle. Biz çok